дами и господа, вие гледате най-доброто от Big Mama Scandal в сегашно време. Искам да представя групата. На барабаните е Костадин Шумаров, на китарата е Иван Любомиров, на бас-китарата е Николай Дарадидов и аз, който съм вокал и свиря на акустична китара и от време на време на пиано, но само от време на време, се казвам Ивайло Гочев или Иво, както е. Повече ме знаят. Това е групата през 2010 година. Защо точно Big Mama Scandal? Това беше една моя идея през 91-а година. Тогава свирих в една група Ливи и бях вече напуснал оттам. Минаха някъде към 6 месеца и един след обяд мислих точно какво ново име. Имах вече оговорка с един мой съученик, какво име за групата, нали, което те първо ще направим. И бях измислил някои имена. Едното беше Big Mama Scandal, другото беше Foxy Lady. И вече юни, на 15 юни 1991 година, първия ни концерт в зала Универсиада. Няколко дена преди това организаторите питаха как да ви напишеме като заглавие. И тогавашният ни пианист Андрей Башев каза: запишете Big Mama Scandal. Бях споделил вече, нали, точно кои имена са ми хрумнали. И той каза: бе, разказах на много приятели и всички много харесаха Big Mama Scandal. И в крайна сметка ние помислихме малко една минута и казахме: окей, нека да е Big Mama Scandal. За всичките тези години хората са ни казвали много неща, питали са ни наистина какво е скандалното, но аз си мисля, че тогава точно исках да бъде нещо различно като заглавие. Тогавашните имена на български банди предимно бяха от една дума. Аз исках да бъде нещо съвсем ново, съвсем различно, същевременно да има някаква закачка, да е интересно, да се вписва в тогавашния най-модерен стил на рок, американския глем рок тогава. И името просто така си дойде, без да ние нямаме нужда да сме скандални, за да се харесваме на хората, да харесват музиката, така че не сме минавали в някакви екстремни стилове, за да докажем задължително, че Big Mama Scandal е скандална група. Дали се караме? Ми, честно казано, такива сериозни скандали не е имало, въпреки името на групата. Но винаги има спорове, за което е хубаво. Ако няма спорове, просто ще бъде като всичко ще еднопосочно. Иначе споровете са емоционални, до бой не се стига, скандали няма. И след като си тръгваме, не сме сърдити един на друг, което е много важно, защото в край на краищата всеки един от нас, ние сме вече, както казвате вие, пораснали, аз не смятам. По този начин си тръгваме усмихнати, а не, нали, скендали, някакви такива. Thank you.
На български. Естествено, че за мен е, след толкова години, мога да кажа, аз и самото начало да ме бяхте питали през 91-а година, по-комфортно ми е да пея на английски. Първо, защото съм учил, второ, защото аз пиша текстовете в рима, директно на английски. При нас няма типично българския момент за някои банди да напишеме текста на български, сега ще намерим някой, който да го преведе. При мен всичко се случва на момента в рима на английски. Освен това, мотивацията на Big Mouth Scandal беше да бъдем международна група, интернационална, не само българска, без да звучи обидно за никой това. И самата ни цел, от самото начало знаехме точно защо. Пеенето на български ни забива в една невероятна задънена улица, където едва ли не за малко да си изгубим феновете, които бяхме направили през годините. И влезнахме в една патова ситуация, в която можехме да излеземе единствено с осъзнаване на това къде сме. Защото тогава всички се бяха втурнали към края на 90-те да пеят на български, те и сега продължават някои, но нашата сила, аз го казвам като вокал и като това, което слушам, като се си представя, че съм абсолютно слушател, нали, на дадена песен, е, че пеенето на английски е много по-успешно за нас. Това го доказват вече и песните, които вече издадахме в Америка. Това са три песни, които са записани в България и издадени от американска компания. Така че недвусмислено вече на всички е ясно, дори на най-големите скептици, Big Mouth Scandal, как най-добре звучат. Английският наистина ни отваря като конкурентна група и то на световно ниво. Защото половината свят пее на английски, а другата половина на испански. Ние все още на испански не сме започнали да пееме. Може би защото не знаем испански. Аз, доколкото знам, ние сме първата група, която издава с американска компания.
Сега предстои излизане на първото ни интервю в Англия с Fireworks Magazine. В списанието има диск, в който излиза новата ни песен By You, в компилация пак с банди от Штатите, от Англия и от Швеция. И за международни участия ние работим всъщност те първа с нашия пиар от Англия. Имаме вече подписан договор за една година. Ние просто сме, може би, в момента на един такъв друг етап, който поне ние така си мислиме, че искаме по другия начин, чрез пиара да стигне до някакъв по-сериозен лейбъл, защото нашата цел е навънка да запишеме, не само да даваме материали и така нататък. И затова, може би, и по-бавно става при нас, при други по друг начин и така. Международно участие може да очакваме единствено, ако пееме на английски. Издаване на албум, турне извън България, може да очакваме единствено, ако пееме на английски. Така че пеенето на английски е много важно. Се намираме във второто студио. Едно наистина легендарно. Някои хора, примерно, така са позабравили това място, защото тук през 1989-90 година беше построено едно от най-големите студия на Балкански полуостров тогава. Най-модерното за България. И тук се създадаха страшно много албуми на много големи български групи. Няма да ги изброявам, те са страшно много. Ние започнахме с компилации. Първата песен в компилация с други групи излезе още 91-а година, Screening Your Feelings. След това записахме Hey Guy, една песен, която завладя за доста дълго време, нямам точно представа колко радията, включително националните Хоризонт, Христо Ботев и така нататък. След това записахме тук, много е важно, една песен на нашия пианист Андрей Башев, който беше на 20 години тогава, почина внезапно. И ние тук се събрахме с Коцето и с още няколко души от неговата група и записахме една песен, която се казваше Don't Give It Up. Постепенно се стигна до 94-та година, когато аз вече самия взех ми пари назад и продуцирах албума Women's Lies. След това излезе диска на български. Имаме едно участие в една така много интересна компилация най-добрите групи на българския рок, се казва, къде сме, примерно, ние, Ахат, Бета, Ери, Сигнал, само 4. Това е невероятен комплимент, 97 година излезе. И дисковете в момента са 3, а касетките, между другото, аз се затруднявам колко са, с тези песни, нали, в които участваме. Но пък мога да кажа, че може би бройката не е толкова важна, колкото резултата от това, което е стигнало до хора.
е задължително, когато имаме 4-5 песни, да мислиме за албум. Албумите винаги се случват в резултат на едно емоционално пътуване, което е в музикална гледна точка емоционално. Песните идват една след друга. Не обичам аз специално като композитор, не обичам да насилвам нещата, така че да кажем сега предвидим, сядаме да правим албум. Но песни сирачета през годините не е имало, с изключение сирачета, в какъв смисъл, които не са били издавани. Имахме, за съжаление, само един такъв случай. 98 година започнахме нов материал с две песни, Lay Down и Say You Love Me, и Polysound, изведнъж нашите издатели тогава смениха тактиката и решиха да ни принудят, едва ли не, да издадем албум на български. С което тези две песни не бяха издавани до 2009 година, иначе бяха изпълнявани много често пред публика и сега излезаха вече 2009 с нови албум, който излезе By You. Включихме ги, за да не бъдат сирачета, и сега сме вече спокойни, спиме спокойно, няма такива песни. Готвям песента като текст и като музика. Предварително слушам я, меря я като времетраене. Горе-долу, когато пристигна на репетиция вечерно време, ние репетираме предимно вечер, аз нося една песен, която е готова, музиката и текст. Значи, като я свиря на моите колеги, те чуват една завършена мелодия и текст върху нея. След това започваме да работим върху аранжимента, който естествено е съобразен с много неща, с времената, в които живеем, с това, което сме направили до сега. И естествено започват, смисъл, всеки дава идея, което е много хубаво. Аз, примерно, до голяма степен оставям точно тази част на моите колеги, нали, да творят в връзка с това какъв ще бъде ритъма. Аз знам какъв ще е ритъма, но може да има промени. Какво ще си свири на баса? Какво си свири на китарата. Някои неща са маркирани предварително, други не. Други в момента започват един творчески процес, който по някой път трае доста време и естествено започват и по някой път емоции, нали, които примерно аз му казвам на китариста, не, това не трябва да го свириш, нали? И той казва, ама защо не трябва да го свириш? И аз му казвам, ми защото сме 2010-та, примерно, и така нататък, и така нататък, но всъщност резултата от това, което направихме, особено с последния албум, е доста добър. Ние сме страшно доволни. Lord, it all my life is for.
Да, имали сме турнета и то, може би най-голямото беше 94-та година, такова национално турне голямо, бяхме с още 5 банди, обиколихме така с типично с буса, хотелите, залата, чек, връща се обратно, си починеш, отидеш, залата вече е пълна. С турнета сме правили различни пътувания непрекъснато като голямо национално турне. Годините, особено след 94-та година, не бяха много благоприятни специално за рок групи като Big Mama Scandal. Имаше турнета на изпълнители, сборни турнета на много изпълнители, но изцяло всичко се свежда естествено до финанси. На групата в момента през 2010 година се определя като, така ни определят в рецензиите на новия албум в европейските държави, като модерен, modern melodic rock. Модерен мелодичен рок. Като има, аз много мразя едно понятие, melody rock. Да. Нямам нищо общо с това понятие. Става въпрос за рок, лицето на рока през 2010 година, облечено обаче в мелодия и в достатъчно пък яки китари и барабани, неща, които са съчетани мелодични с малко по-тежко звучение или малко по-леко, но в никакъв случай не е нещо агресивно, което да дразни слуха. Една от рецензиите казва така: ако сте фенове на Poison, Bon Jovi или Europe, значи трябва да ги чуете. Това не сме го казали ние. Гафове и такива работи винаги има.
По-скоро ние, хората, които всъщност не виждат или може би не забелязват, ние постоянно си говорим на сцената, докато сме. Независимо по какъв начин, дали с поглед, мимики или някакви подхвърляния. И така, винаги има нещо, винаги което се случва на сцената. Спомням си един от титулярите, Тодор Лечев, наш много дългогодишен приятел, с който направихме страшно много песни и обичаше да казва: "Братко, това е смесителен пулт, а не поправителен." Или, примерно: "Братко, няма смисъл от повече, това ти е напълно достатъчно." Най-доброто от Big Mama Scandal мисля, че когато свършиме някакъв голям концерт, когато всичко свърши, тогава това за мен е най-доброто. Да, мисля. Кое е най-доброто от Big Mama Scandal? Бих казал, че най-доброто е това, че в момента продължаваме да свириме въпреки обстоятелствата, които са в България. Най-доброто е това, че създаваме нови песни, че тези песни се в момента имат ротации по европейски радиа, че имат много, много добър фидбек самия албум в различни списания в Европа. И освен това, най-доброто е положителната насока, която има цялата наша работа през годините, защото де-факто ние, независимо от трудностите, които сме имали, сме доставили на много хора удоволствие, радост и добро настроение, и след като си тръгвали от някое наше участие, те са били щастливи, както и ние щастливи точно колкото тях, нали, от това, което правим. Yeah, you always seem to be in my heart.